Голяма си пръчка, Диляно! Голяма една такава дълга пръчка. Хубава пръчка, краката ти се щупят като пръчка си. Да. Много ги беше всичките. Опа, извинявайте. Не си има чули. Айде, мире си по-скоро момченци, там да се радвате, да се обичате, много мене да обичате. И по-малко да ми се караше, и по-малко да ми го размахваше и то с пръст тук. Между другото, смей се от пръст. Смей се от пръст. Смей се от пръст. Обичам те, защото си лигава и си шматка и си патка и си приличаме и обичам когато седиш до мен и мръчкаш и ми говориш глупости, ми говориш мръсно и ми се смееш в лицето и ми правиш някакви глупости отзад. Това прозвуча доста преверзано, но ти си преверзна, така че ще го разбереш. Боже. Ами това е, да. Сърчице за теб. Много голямо такова. Обичаме те, всички те обичаме, Диляна!